Между другото, не е толкова студено тук в Кърджали и Боби, но да, продължаваме с отзивите след двубоя. Тук при нас е Душан Керкес, треньора на победителите. Мистър Керкес, congrats for the win. Поздравления за успеха. Today. How you saw the game? Как ви се стори двубоя цялост? Добре, благодаря за честитки. First half and second half completely different. Първото и второто по време бяха напълно различни за нас. През първото по време не се представяхме по най-добрия начин, но Пакар да игра по-добре от нас. Контролираше двубоя, но през второто по време играхме напълно различни. Показахме класата си, показахме енергията си и успяхме да спечелим двубоя. Мислите ли, че Арда успя да ви изненада по някакъв начин от първото по време? Какво променихте? Не, не ни изненадаха по никакъв начин. Знаехме, че ни очаква труден двубой. Арда е стабилен отбор, добре организиран с... Кой знаем колко голове. Променихме мисленето си, променихме енергията, с която играхме, подобрихме и качеството в някои от игрованията ни. Трябваше да запазим по-добра постройка между линиите. Създадохме шансове, успяхме и да отбележим. През последните седмици се говори много за нападението на Ботев Пловдив. Беше ли обаче днес важно представянето на Ханкич и защитата? Да, освен на една грешка през първото полувреме, в която Боруков имаше възможност, мисля, че се справихме добре в дефензивен план. Но искам да кажа, че за да отбележим попадение в атака, трябва и в защита да сме се представили добре, така че поздравления към всички, особено за второто полувреме. Искам да благодаря много и на привържениците, които днес дойдоха, за да ни подкрепят в работен ден. We give them at least to be very Радвам се, че успяхме да им дадем поводи за радост. И от перспективата на целия сезон, колко важен може да се окаже този успех днес. Много важен, защото с тези три точки успяваме да се качим на последния влак за втора група за плейофите, дори за топ 6 вероятно. Трябваше да печелим точки в двубой, в които не можехме да го правим до момент. Сега ви очаква двубой с Сетър за турнира за Купата на България, двубой с Сетър в първенството, кой е по-важен за вас, ами винаги първият двубой. Първо поглеждаме към Етър, а след това се насочваме и към сблъсъка с Хебър, защото за всеки отбор в България мисля, че е важно как се представя в турнира за Купата на България. Благодаря, лека нощ.